презумпция по-удобна за изпълнение от Левичар. Все пак Радослав Цонев стреля! Какво изпълнение! С втория точен удар в този двубой в 69-та минута. Левски възстановява паритета край морето. Радослав Цонев с феноменален изстрел, който така и не остави шансове на Иван Дюлгеров. Засилва се Педриньо, изстреля този път много по по-добър начин и ЦСКА 1948 изравнява резултата. Страхотно изпълнение от страна, които биха могли да ни донесат изпълнение на този пряк свободен удар. Неделев, великолепно изпълнение! Изключително красив гол. Това е, уважаеми зрители, Тодор Неделев. 2-0 за Лудогорец, 30. Резултатът 26 метра отделят топката от гол линията на Любенов, който ще внимава най-вече за изпълнение в ъгъла, охраняван от стената. Точно това се случва, само че Георги Миланов изравнява резултата с фамозно изпълнение. Никакви шансове за Любенов, който предварително спекулира с това, че ще внимава именно за този ъгъл, само че изпълнението на Георги Миланов е Пред Благой Макинджиев, Тонислав Йорданов за топката. Изстрел на Тонислав Йорданов и феноменално изпълнение в 63-та минута на двубоя. Голов е за топката. Имаше възможност Даниел Голов преди малко да обстрела вратата на Димитър Тодоров. Прави го сега 2-0 за Марек. На няколко пъти Даниел Голов погледна къде е Димитър Тодоров и докато той нагласеше стената си,